След края на четвъртия епизод на Гласът на България, повече от половината места в отборите на треньорите вече са запълнени. Граф остана само с 4 свободни места в отбора си. Иван Лечев очаква още 6 таланта, за да сформира своя. 4 са свободните места и в отбора на Поли, която миналата неделя успя да привлече 3 от най-изявените певци в своя тим. При нея избра да отиде и филипинката Сара Сюзет Гуамнамба, която успя не само да накара всички ментори да я поискат, успя да повреди техниката със силния си глас и да ги изкара на сцената да пеят и танцуват заедно с нея. И я да си припомним. Много вълнуващо, много емоционално изпълнение. Грабнахте вниманието на журито и на публиката и според мен всички плакаха с вас. Добре дошла Сара, добре дошъл Георги. Георгият е бъдещият съпруг на Сара. Да. Здравейте! Здравейте! Очакваше ли, че ще се обърнат и четиримата членове на журито на твоето изпълнение? Actually, until now. До момента. To be honest with you. Честно да ви кажа. I don't know what happened. Не знам какво се случи. I was floating, I was flying. Летях, носех се във въздуха. I was super nervous. Страшно бях нервна. And at the same time, притеснена. I was същото being struck by all of them. Време някак I know that завладяна от журито, тъй като знаех колко известни са всички, а те ме изпълниха с респект. А защо всъщност се явихте на кастинг на Гласът на България? Вие вече сте доказана певица, професионална, пеете от дълги години. Yes, I was a professional singer. Да, наистина бях професионален певец. I was singing on the hotels. And ships where I met my husband. И работех mm-hmm. като певица. Защо ви беше да се явявате на Гласът на България? Why did you go there? Why did you decide? Because it was my lifelong, it is my lifelong dream. Ами това ми е мечта. Винаги ми е било мечта. Винаги съм to be part of the show. Искала да бъде част от шоуто дори преди. But
I'm always out of the country. Но някак си все съм извън страната. Now I'm here. I'm така съм myself. Тук. I'll be grabbing the opportunity. Why not? И много неща. Before I retire. Интересни, надявам се. Retire from my profession. Да свърша доста неща преди да се наложи да се пенсионирам, да се оттегля. Добре, нека да разкажем вашата история все пак, защото ти спомена, че сте се срещнали с Георги, докато сте работили на кораб. Георги Киряков от Варна, нали така? Точно така. Какво работите вие на корабите? Аз съм дек офицер. И това. Така? Как се срещнахте? Tell the truth. Какво си помислихте, когато за първи път се видяхте? Беше ли такава любов от пръв поглед? Може да се каже, че не е точно любов от пръв поглед. Носят се много истории за корабите и за пасажирските кораби по-точно. Да. И аз конкретно тогава правих тренинги на новодошлите новодошлия екипаж. Така. Да се оказа, че Сара е от новодошлите. Да, и се оказа, че от новодошлите. И съответно, всеки новодошъл винаги, ако е по-интересен, грабва окото. С какво грабна вашето око, Сара, тогава? Ами, с визия. Какво ви впечатли? Да, с визията е наистина впечатляваща. И след това тя ме беше поканила на едно от представленията, тъй като аз до тогава въобще не бях присъствал на нито едно представление на кораба. И макар, че бях от 3 години в компанията и въобще не се занимавах с такива работи, да отива на представление. Тя ме покани. И когато я чух, и изпълнението беше много, много лично изпълнение. И аз го почувствах, че е за мен изпълнението, въпреки че едва ли е било за мен. Коя беше? Помниш ли коя беше тази песня? What was the name? Jennifer. Какво беше изпълнението, Сара? Помниш ли? Лопес, примерно. Jennifer. Лопес. Yeah. Коя песен? No, it was not Jennifer Lopez. It's Jennifer Hudson. Jennifer Hudson. See? She's joking with me. Виж как се майтапи с мен. Jennifer Hudson. And I'm telling you. Сара, какво си спомняш ти от тази първа среща ваша? Какво впечатление ти направи тогава, Георги? During the first meeting, he was following me wherever I go. Ами той ходеше по мен през цялото време, където отида и той по мен. The place was so... No, it's really true. The place was so small. Беше много малко пространството. There were times that we bump a bit. Понякога one day during that сблъскахме. We always bump at each other. И се попадахме един на друг. He told me, "Are you following me?" И той ми каза, "Ти ме преследваш ли ме?" I was just new here. Why should I follow you? Maybe защо? You are the one. Аз съм нов тук, може би аз. Защо да го правя аз? Може би ти го правиш. Преследваш. Добре, в крайна сметка тези кораби, за които става дума, наистина са като едни големи градове. Да, и със сигурност сте попадали един на друг. Абсолютно. Добре, как отидохте на първа среща? На кораба ли беше тя? Ами не, първата ни среща беше в Турция. Бяхме излязли на кафе, така да се каже. Но аз трябва да призная, че тя беше доста... Дълго ли време трябваше? Трябваше да го ухажваш, да. Много. Отказваше ти. Ами, предполагам, че тя си беше създала мнение, че нали, дек офицерите само за... Несериозни хора. Да, несериозни хора, така. Не може да се разчита. Не може да се разчита. За сериозни връзки. И беше доста трудна. Поканих я на една среща, на втора среща. И така. We were talking about religion and politics that time during that first date. За религия, политика на първата ни среща. Значи това е било нещото, с което той ви впечатли на тази първа среща. И му казах. Yeah, always fascinated by your history. Да, винаги ме впечатлява историята. I told him, the first time I went to Nesebar, I said, първият път, като отидох в Несебър,
I'm so in love with the place. Си казах, о, обожавам това място. И той продължи да ми разказва това през 12 век, онова през 12 век и аз казвам, добре, добре. Кога дойде предложението за брак? Знам, че това е нещото, което всички българи, които са фенове на Гласът на България, наистина се вълнуват. Кога дойде предложението за брак и как предложихте на Сара? How was the proposal? Yeah. I'll go. Really? Yeah. Oh, okay. Романтично беше така като ви. Was it romantic? I don't know. She the proposal. Okay. I came back. Връщам се. He was waiting for me. Mm-hmm. Той ме чака. And I thought it was just an ordinary day. Си мислех, че това е нещо, ден като всеки друг. And then when we were signing for the new legal писвахме. And someone gave me a folder. Някой ми даде една папка и там пише в папката. Will the next one you next one, дали вие ще се дали ти ще се омъжиш за мен? The next one was the ring. И след това пръстена. И аз си казвам. No, this is не. Това е шега, няма начин. Връщам обратно страниците. И пак. И си казвам, но това наистина ли се случва с мен? А той седи там и се смее. Много романтично, наистина, но веднага ли казахте да? Имаше ли колебания? At once? Did you right away say yes? Yes. Do you have doubts? No. You have doubts? No. Имаш съмнения? Okay. Имате син заедно. Have a son. Вече на една година. One year old. Тук живеете, във Варна. Нали така? Харесва ли ти тук, Сара? Харесва ли ти България? Do you like here? Много, много, много ми харесва. Много интересно. Какво ти харесва най-много в България? I like most the peaceful and the quiet environment. Спокойствието, тишината, хубавата, спокойна околна среда. The food? Храната. Should I say the food that I always eat? Да кажа ли, храната, която винаги, на която се наслаждавам винаги, кебабчета. Да, на всички чужденци винаги им харесва това, да. Okay. And his mother's cooking. И много харесвам храната на майка му. Много добра година. Сара, пожелавам ти успех. Георги, надявам се, че ще я подкрепиш от тук насетне. Няма да предстои дълъг круиз от сега нататък. Ами, аз се качвам май месец, така че ще мога... Чудесно, ще можеш да я подкрепиш. За малко, но... Благодаря ви. Желая да сте здрави, щастливи, успех на Гласът на България. Много благодаря. И аз благодаря. Гледайте го до вечера, по изключение в 20 часа по BTV. Знаете, обикновено е в неделя, но след като утре е изборния ден за цяла България, Гласът на България ще може да гледате тази вечер 20 часа. Останете с нас след малко до Етритон.